Части от цялото. Части от цялото имаме, когато разделим едно нещо на няколко парчета. Части от цялото се изразяват чрез обикновени дроби, чрез десетични дроби и чрез проценти. Ето един пример. Ако вземем една пица, която трябва да разделим на парчета, я разделим на две. Това парче е половин. По друг начин написано половин с обикновена дроб е една втора. Ако я запишеме с десетична дроб, ще бъде 0,5. Ако пък я запишеме с проценти, ще бъде 50%. Ако другата половина я разделя на 2, това ще бъде четвърт. С дроб, с обикновена дроб ще бъде записано като 1/4. С десетична дроб ще бъде записано като 0,25. А като процент ще бъде записано като 25%. Както виждате, има много, много пряка връзка между процентите и десетичните дроби. Много е лесно. Ето, четвъртинката е 0,25, иначе е 25%. И сега още един пример ще направя. Разделяме го на още две. Това е осмина. Осмината се пише като обикновена дроб с 1/8. Като десетична дроб се пише като 0,125. И като процент се пише 12,5%. Това видео е една идея за това какво следва. Ще има урок за части от цялото, ще има урок за обикновени дроби, за десетични дроби и за проценти в едно. Това ще бъде обзорен урок, в който да видиме какво представляват частите от цялото и въобще какъв е този смисъл да ги учиме тия обикновени, десетични и проценти. Очаквайте урок за части от цялото.